НЛО има. Въпреки това, милиони хора по света наблюдават и снимат НЛО. Сред тях са астронавти от НАСА и космонавти от Русия. Днес ще ви покажем документални кадри на НЛО, заснети над България. Ще чуете мнението на учени от целия свят. Преценете сами, докато изследваме снимките на НЛО. Проучваме свидетелските показания. Анализираме видеоматериалите. Останете с нас, за да разберем възможно ли е от най-дълбока древност да сме свидетели на феномен, който все още не можем да обясним. Вие ще прецените сами, докато търсим отговора на въпроса. Странни светлини в небето, НЛО, летящи чинии. Реакцията след тези думи винаги е недоверчива усмивка. Наричаме хората, които са виждали такива явления, фантазиори, дори измамници. За много от нас летящите чинии са родени от фантазията на съвременното човечество. Но възможно ли е още преди хиляди години хората да са наблюдавали в небето странни летящи обекти? Някои факти от световната история ни карат да се замислим. В Индия светилищата и централната част на храмовете се наричат Вимана, но преди 5000 години тази дума е означавала нещо съвсем различно. Тя е символизирала не храмовете, а онова, което хората често са виждали в небето над тях – летящите кораби на боговете. В древните санскритски текстове описанието на Вимана е по-скоро технологично, отколкото художествено. Книгата Самарангана Сутрадхара е създадена преди 4000 години и разказва за устройството на летящите Вимана. Тялото на Вимана е като огромна птица, направена от лек метал. В центъра има ядро от живак, а под него огън, който го загрява. Чрез силата, скрита в живака, въздуха около Вимана се завихря, а човекът, седящ в нея, може да пътешества по небето на далечни разстояния. Това е отказ от книга, създадена преди 4000 години. В един препис на индийския национален епос Махабхарата има и илюстрация на Вимана, дисковиден обект, в центъра на който се вижда ядрото от живак. Как може един древен човек от преди 5000 години, примерно, да измисли такава форма? Описание на летателен апарат или санскритска научна фантастика. Докато мислите, ще се пренесем в Египет на 400 км южно от Кайро. Близо до град Абидос има храм, който пази много тайни. 4 от тях все още не са разгадани. Тук преди 4000 години е управлявал Сети I. Първи е решил още при живе да си построи погребален храм, т.е. да го построят неговите роби. Храмът на Сети I е богато украсен с барелефи. Археолозите откриват в тях класицизма в изкуството на новото царство. Но в една от залите археолозите откриват още нещо. Каменна колона, покрита с иероглифи. 4 от тях обаче привличат вниманието на туристите. Те се вглеждат и разпознават очертанията на хеликоптер, подводница, дирижабъл и самолет. Възможно ли е 4 иероглифа да са зрителна измама или наистина показват летателни средства и подводница? За археолозите този символ е небесната ладия на бог Ра. Египтолозите тълкуват останалите 3 иероглифа като Сети I, владетел на горен и долен Египет. Туристите пък знаят и с какво е пътувал от едното място до другото. На каквото и да ви приличат тези иероглифи от преди 4000 години, фактът е един. Такива символи не са откривани никъде другаде, освен в Абидос. За любителите на загадките, индийските Вимана и иероглифите в Абидос са доказателство.
Преди хиляди години хората са виждали НЛО. Историческата наука посреща тази теория с бурен смях и доказва, че в миналото са обожествявали природните и небесни явления. Изберете сами на кого да вярвате. Но и двете страни са абсолютно съгласни с един факт. В древността небето е било запазена територия за боговете. Предците ни са вярвали, че то е обитавано от свръхестествени сили и божества. Затова са го наблюдавали внимателно, търсили доказателства за своята вяра и са ги откривали, когато боговете показвали иеростаси. Прелитали над облаците или закривали слънцето. Днес знаем, че това са били просто светкавици, метеорни дъждове и слънчеви затъмнения. За нашите предци обаче е било изключително важно да опишат какво точно виждат в небето, защото това са били следите на боговете. Но възможно ли, освен природни феномени, хората в древността да са наблюдавали и странни небесни явления? Преценете сами, докато разглеждаме един от най-старите манастири в Сърбия. Православните християни идват да се поклонят на това свято място. Търсачите на загадки пък се интересуват от уникалния стенопис в храма на манастира. Той е създаден през 14 век и изобразява разпятието на Исус Христос. Според швейцарският изследовател Ерик фон Деникен, това са неидентифицирани летящи обекти, които художникът от древността е възприел за проявление на божественото. Църквата е по-склонна да смята, че НЛО е едно явление, което е всъщност демонична намеса, използваща спецификите на нашата епоха, в която живеем. За любителите на загадките фигурите са пилоти на летящи обекти. За вярващите християни това са Бог Отец и Бог Син. Тук не става въпрос за никакви ракети и за никакви възвземания на небесата чрез летяща чиния. И не за това, че Христос е част от някаква космическа цивилизация. Това са просто фантазиите и въображението на човека, който е склонен да вярва във всичко друго, но не и в Бог. Нека отбележим още две неща. Изображенията нямат аналог в други православни храмове. И второ, те се различават от християнските канони за изографисване. Преди векове художниците е трябвало да спазват определени изисквания или канони при изобразяването на библейски сюжети, но десетки стенописи и картини съдържат непознати фигури, които, вероятно, просто не би трябвало да са там. Това е фрагмент от стенопис, създаден през 1480 година. Намира се в базиликата на френския град Бон, област Бургундия. Над сградите забелязваме тъмна фигура с елипсовидна форма и изпъкнал купол. В едно можем да сме сигурни – това не е рееща се над покривите шапка. В Лондонската национална галерия е изложена тази картина, наречена Благовещение. Автор е Карло Кривелия, годината 1486. Елипсовиден облак изпраща към преподобната Мария лъч и ярка светлина. Това е шедьовър от края на 15 век – Мадоната и Свети Джованино. Но освен фигурите на две свещени за католиците личности, картината е съхранила още нещо. Ето как изглежда този детал при 10-кратно увеличение. Излизащите от него лъчи вероятно показват, че обектът е блестял. Около диаметъра му има изпъкнала част, която е подчертана със златист цвят. Погледът на този мъж е насочен към обекта. Каквото и да е това, присъствието му в религиозния сюжет на картината е необичайно. Повече от необичайно явление са забелязали жителите на град Базел през 1566. В небето те са наблюдавали десетки сферични тела. До днес няма окончателно научно обяснение на този феномен. Събитието е останало в градските хроники и с точната си дата.